Ти що си дошла към Зорина? Ох, че ти каем. Нали знаеш, 80 съм очувала, 8 не съм пътила, а за собой деветото душо ми отръка. Кво да направим? Па да ти каем, че от 3-4 дъна, като ми отече ова сиска и умирам от болтие, не знам кво да направим. Бебе, дошла съм от чудо. Той знаеш ли кво се зове? Зове се по сакци. Ти ли си сега родуля, па дойш детето, оно ти е било чев за нещо. Ели ти се доело нещо, ели ти се доприло нещо, па те било срамота да кажеш. За той, че кажеш на твоето свекърво, к ночи, кад се слънце зайде, да иде утри иже да улезне и да посака по три. Поет залък от ижо, па да за то по уеденето, кво се уготвили и да ти даде. Ти мале, че изедеш, и да виж, че штукне още на другия дън. Нема да има нищо, ни помен от той. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм» е финансиран по програма «Интеррег 5А Румъния-България». Програма «Интеррег 5А Румъния-България» е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.